Бихте ли се качили в колата на момче, което кара с жълти фарове? Кружки. Не. Защо? Защото... Да, бели са... Лед фаровете. Да, те си много по-хубави. Добре. Кой е най-странният пътник, с който сте се возили в автомобил? И бащата на приятелката ми. Беше ми много неудобно и то се случи и трябваше да ме закара. Ама не сте се скарали, нали? Не сме, просто беше много неудобно, защото половин час и мълчах. Колко важно е човек да има качествени лед кружки? Това е много важно според мен, защото могат да станат много инциденти, ако не е на ниво. Да. Съгласен съм с него. Можете ли да ми разкажете някаква странна ситуация в автомобил? Път пътувах вечерта и в другото платно и забравих да си спре дълги. Стана лека катастрофа. Лека катастрофа, да, звучи добре, да. Лека катастрофа. Много ви благодарим. Аз ви давам сега един безплатен реглаж за вашия автомобил. Благодаря ви.